Регионалния исторически музей в Кърджали бе представен сборника по граничните пътища в биографията на един лекар, посветен на уникалната съдба и дейност на доктор Сергей Ростовцев, един от апостолите на общественото здравеопазване в източните Родопи в първата половина на 20 век, чието име носи днес многопрофилната болница в Момчилград. Чрез тази книга авторите ни показват, че се раждат хора, които могат напълно да забравят за ползата, за себе си, да изоставят уюта, спокойствието, интелектуалната среда и да поемат по пътя на едно голямо предизвикателство, изискващо неимоверни сили, труд, знания, търпение и най-вече всеотдайност. И фактически този, който изгражда и поставя темелите на съвременното здравеопазване в нашия край, това е доктор Сергей Ростовцев. Тогава Момчилград е бил околийският център и по тази причина неговата територия, ареал на действие включва този регион, но също така тези, които са запознати, могат да отбележат, че дейността му се разпростира върху всички общини. Четирима са авторите на книгата – Милена Ангелова, Светла Михайлова, Димитър Черкезов и Тодор Черкезов, вложили време, труд и старание. Тази книга, този сборник стана възможен благодарение на това, че обединихме усилия няколко човека да съберем известното до момента за доктор Сергей Ростовцев, разбира се, ползвайки основно източниците на архива. В книгата ще видите освен описание на житейските перипетии, през които е минал този лекар, пред всички професионални предизвикателства и една богата албумна част, която не винаги е много лицеприятна, защото е свързана с заболявания и с тежки човешки съдби. Представянето на книгата сборник, посветена на доктор Сергей Ростовцев, е и знак на уважение към 135-та годишнина от рождението му, но и начало на проявите, свързани с 90-та годишнина от създаването на многопрофилната болница доктора Атанас Дафовски в Кърджали.